Danas ste, gospodine predsjedniče, ovde u Pirotu, u našem gradu. Naše dve opštine realizuju jedan zajednički projekat, za nas veoma značajan, verujem i za vas, sa vaše strane. Pa evo prilike da nam kažete kako vi posmatrate tu prekograničnu saradnju, saradnju dveju opština, kako bi se brojni projekti i poslovi mogli da ostvare, realizuju. Аз благодаря за поканата днешния ден да посетиме град Пирот и вашата община. И се радвам, че между нашите две общини има съвместен проект за реализиране по европейска програма, където смятам, че това е един успешен проект за развиване на спортната дейност между нашите две общини. Така че нашето желание на днешната среща да обсъдиме и бъдещите проекти, с които може да работиме заедно с град Пирот и град Правец. Кои са проекти? Значи, проектите са свързани в сферата на спорта, които в момента реализираме и смятаме да ги разшириме точно в сферата на спорта, тъй като ние сме загрижени за развитието на спорта и за нашите деца. Каква е у вашем граду спортска инфраструктура? Дали сте задоволни? Значи, спортната инфраструктура в нашия град е добра за мащабите на нашия град и ние разполагаме с 4 терена за футбол, спортна зала за баскетбол и волейбол и 2 лекоатлетически писти. Така че смятам, че на този етап достатъчно, тъй като жителите на Правец са близо 10 000 на общината, а община Пирот 60. Така че смятам, че за 10 000 е добре, но искам да отбележа, че в нашата община Правец, в нашия град Правец, футболен терен има националния отбор на футбол на България. И всички гарнитури, детски, юношески и мъжки на първи отбор на България тренират в град Правец. Дали то значи да е могуча една широка спортска сарадня две общини? Аз смятам, че бъдещето за работата в нашите две общини ще продължи успешно и благодаря още веднъж за поканата днес да бъда в град Пирот.